Започваме с министър-председателя Бойко Борисов. За Македония и Ердоган, за Ахмед Доган и Иво Прокопиев, за стабилността и изненадите. Разговаряхме по-рано днес. Господин премиер, готова ли е България да води Европа? Готови сме с всичко, което е необходимо да бъдем готови. И действително екипите направиха много. Защото по български маниер винаги накрая почваме да даваме газ за всичко, но справиха се и мисля, че всички оценки, които минаха на техническите лица на този момент и излязоха публично да кажат, че сме готови с председателството, е факт. А що се касае по другите теми, заедно с председателя Туск, с неговия генерален секретар, даже и сега в сряда имахме пак един тип обучение на министрите, които пък ще водят съответните съвети. Имаме пълна координация, защото самото председателство е менажиране на един процес. То не е да взимаме ние решение от името на всички. И по-скоро по време на председателството се изисква най-висша форма на дипломация, на разговори, на комуникация с всички колеги. Защото има много теми, които са трудни за много държави да ги приемат. Да, някои теми разделят Европа. Например, Брекзит, отношенията с Русия, санкциите, безпрецедентните санкции срещу Полша. По тези въпроси България само ще координира ли или ще заема категорична позиция? Малко е деликатно, защото категорична позиция като председателство може да се изказва, разбира се, но трябва да бъдем все пак обрани, защото трябва да защитим интересите на 27-те и като имаме предвид Брекзит и 28-те. И понеже сме натоварени с отговорност и за Балканите, и за нашите съседи, как да ги приобщиме, за да можем максимално добре да се справяме с миграционната криза, очакват се изключително напрегнати 6 месеца. И самия факт, че дори в историята на България премиер на Япония никога не е идвала, сега за 2 дни ще бъде 14-ти, 15-ти ли беше в България премиер Абе. На Ирландия премиера, говорим за официални почтения, не за участие, нали, на самия съвет. На Чехия новия премиер за 22 януари. На 7 януари в Истанбул. Нещо, което надали някой очаквал, че можем да направим, но стана факт. Църквата, паметник на културата, желязната църква, така известна, Свети Стефан, не само, че не падна, но беше възстановена в цялото и великолепие. И сега, където и да минеш по Босфора, от към Златния рог, златни кубета с кръстове, като Александър Невски, точно както свети, като грее слънцето, така свети и там. Но живот и здраве, и патриарха, и мифтията. Главния, ще бъдем заедно там, президент Ердоган ще дойде. Това, мисля, че ще бъде един допълнителен мост към нормализиране на отношенията с най-големия съсед на Европейския съюз. Много работа за януари ни очаква. Казвате президента Ердоган. Можете ли да му кажете не? И ние много работа сме казали не. Но по една тема сме си казали да. И България сякаш като снощ се отреза темата за миграционната криза. И аз си спомнете само преди няколко месеца, 8-9 месеца, какво беше в България. Спомнете си Харманли. Спомнете си Овче купел. Нали, ние повече, когато свършим работа някакси веднага, все едно не е имало темата. А знаете ли какви усилия и колко желязна договорка трябва, за да пазиме така границата, както се пази между България и Турция. Това ли е най-важният въпрос, който оправдава връщането на гюленисти? Не, ние не сме върнали. Върнахме човек с различни имена, фалшиви имена. Така че не искам да се връщам към тази тема. В същото време нашите приятели и съседи от Гърция не могат да си преброят мигрантите. Островите са им пълни, дали са 200, дали са 300 хиляди, дали са милион. И сега на последния съвет и канцлера Меркел, и
Жан-Клод Юнкер поставиха въпроса откъде идват край на краищата по 500 мигранти всеки ден в Германия. След като нашата граница категорично се пази и от България, и от Турция. Затова е толкова ефективна. И в същото време това, което пропусне, защото все пак това не е Алкатрас, границата или влезат от съседна Гърция, където охраната ни е много слаба, заради това, че това е шенгенска държава, турци си ги приема веднага. Така че нямаше по-голям страх от българите. Нямаше по-голям страх. Вие виждате дори, колкото и да сме толерантни като нация, 2-3 семейства, и то семейства с деца, обикаляха България и никой не ги искаше да ги приеме. А я си представете 50, 60, 100, 200 хиляди мигранти по Странджа планина влезли. Катастрофа. Затова считам, че си заслужаваше усилията и в края на краищата и нищо не сме нито обещали, нито направили повече от това да имаме добри междусъседски отношения. Те да ни помагат с миграцията, иначе ръста на стокооборота вече сигурно над 5 милиарда долара. Ние сме длъжни да имаме добри отношения с всички наши съседи. Това ни е политиката. А завинаги ли приключихме с дрязгите с Македония? Завинаги ли? Ами, аз мисля, че и македонския народ узряза този договор за добросъседство, това сътрудничество с България. Защото първо се увериха, че ние се отнасяме с тях не само с най-топли чувства, като най-близък, най-близки хора, но и нищо не искаме от тях. Ние просто искаме те да са стабилни, да са добре и заедно да празнуваме празниците ни, а не да стават повод за най-големи къвги. Но... И мисля, че, както Зоран Заев казва, бяхме храбри, една хубава дума тяхна и наша, разбира се, и пречупи се, отиде, поклони се на паметника на Самуил в София. След това аз отидох по същия начин. Се поклоних на техните паметници и манастири. Подписахме договора. Първите 15-20 минути след подписването на договора излезе Могерини, излезе комисара Хан по присъединяването. След това външния министър на Германия, на Франция, департамента на щатите, Австралия, Канада, Швеция, с поздравления за това, че не знам дали е за първи път, но от малкото пъти със сигурност, когато балкански държави без посредници, без натиск са седнали и държавниците са им свършили своята работа. Но това ще продължи ли след още 6 месеца, когато силата вече няма да бъде с нас? Председателството няма да е в наши ръце. Ми то стана... Ние подписахме преди да сме председатели на Евросъюза. Освен това... Да, ма предстоеше да бъдем. След следващите 6 месеца заедно с Австрия сме в тройката. Така че имаме една година да работим по темите и то много сериозно. Да, освен това, аз си мисля, че с местните избори в Македония, които се проведоха и категоричната победа в местната власт на премиера Зоран Заев и неговата партия, беше един вод на хората, че това споразумение, този път на Македония към Европа, НАТО и демокрацията е осъзнат. Да, ама какво реално България може да направи за другите балкански държави, включително и за Македония? Защото Европа не гори от ентусиазъм да ги приеме. Ми всички отчитат, че ние най-важната работа вече свършихме. Темата Западни Балкани и Балкани, както вие сам казвате, по никакъв начин нямаше да присъства на който и да е съвет. Толкова са далече, толкова бяха неглижирани, толкова вглъбени в проблемите на самата Европа. За моите колеги беше там, че темата беше ерес да се говори за Западни Балкани. Факт е, че благодарение на разговорите, на дипломацията, на убеждението, на фактите, които имах шанса да мога да изложа на всички в Европейския съюз. И на Туски, и на Юнкер, а и на
канцлера Меркел, на канцлера на Австрия, на президента на Франция Макрон, на премиера Рюте, един по един. И накрая всички единодушно не само сложихме темата Западни Балкани, а на 17 май в София ще има среща на лидерите на Европейския съюз, на 27-те плюс Тереза Мей потвърди, че и тя ще дойде с всички лидери на Балканите. И още нещо много важно за тази година. Подобно на това, срещата 16+1, китайският премиер с лидерите на Югоизточна Европа и Западните Балкани. Втора среща в София. За втори път темата, която гарантира освен парите, които ще се заделят от Световната банка, Европейската банка за възстановяване и развитие, Европейската инвестиционна банка за финансиране. Вчера дойде, между другото, и темата февруари месец Европейската банка за възстановяване и развитие. В Лондон правиме още една среща с Западните Балкани, защото и те искат да кофинансират проектите Коридор 4, Коридор 10. И аз съм убеден, че ако сме умни, мъдри самите Балкани, ще придвижиме доста теми напред. Добре, 6 месеца председателство. България слага ли за тези 6 месеца вътрешните проблеми на пауза? Не. За съжаление, политическата класа е такава в България, че... как да го кажа, за да ме разберат хората? Обикновено като идват гости, всяко семейство, поне така в нашото беше. И майка и татко ме предупреждават, няма сега да правиш бели, се държиш възпитано, така, нали? За да си тръгнат гостите да кажат, ей, това е възпитано семейство. Да не се изложим пред чужденците. Не остави чужденците. Всяко едно семейство. Ние искаме да покажем всичките си магари и всичко, което можем сега за тези 6 месеца. Толкова ли ви дразни този предстоящ вод за недоверие? Не ме дразни. Факта е така. Докато в София се разхождат чужди посланици, че да. В парламента ще се говори за корупция на властта, за неудобни неща. Какво да кажа? Да кажете дали е вярно. Може да сега. То е безспорен факт, то затова се прави. Да се покаже на света колко сме калпави. Дали ще са верни фактите за корупция, които ще изнесат БСП? Кои факти ще изнесат? Още не знаем. Ми да ги видим какво ще изнесат. Ние ще им отговориме със същото. Защото, повтарям, липсата на политическа класа в момента точно това ще направи. И тези хора ще дойдат и от единия ден ще слушат от мене как искаме Западните Балкани, че сме по-мъдри, че искаме да се развиваме, да се инвестира в тях, да повдигнаме доходите и материалното благосъстояние на хората. И в същото време ще ни слушат в парламента какво говорим един за друг. Защото, нали, сами разбирате, че ние няма ги оставиме в този вод да ни бият нас и ние да ги гледаме. Ето ти това, което казвам. Пред още януари ние всичко лошо, което, защото безспорно много добри са направени в държавата неща, всичко лошо го изкараме на показ. Да, ама вчера Ахмед Доган обезцени доста този вод на недоверие. Ако това е жест срещу вас, вие как ще му върнете жест? Как жест срещу мен? Ами, факта, че той обезцени реално вода на недоверие. Като каза, че няма алтернатива в вашето управление. И това е безспорно. Просто Доган е един мъдър човек, 27 години е в управлението и сам разбира какво би станало, ако вода успее. Да допуснем, че успее. Следва ли? В момента, в който вие ми задавате въпроси как да придвижваме Балканите, какво да направим с Япония, като дойде тук премиера, какви инвестиции, какви иновации, какви неща да сториме, ние ще тръгнем на предизборна кампания. Момент. Няма да има парламент. Няма пленарни заседания. Те как си го представят? И понеже Ахмед Доган знае технологията на управление, а и много добре познава и БСП, защото е бил няколко пъти в коалиция с тях, познава неговата партия. Им казва, има ли кой да замести това управление? Няма. И това го знае и дете, всяко дете тук. И социологическите проучвания, дори и на червените
Соцагенции показват, че ГЕРБ е водеща политическа сила. Сиреч, ние вместо да се съсредоточиме за 6 месеца, да изкараме, макар и малък, но дори позитивен дивиденд за България, ние искаме да си изкараме кирливите ризи на показ. Добре, да го направим. Чудна работа обаче. Ето, Доган казва, че вашето управление няма алтернатива, а вашия коалиционен партньор и вице-премиер Валери Симеонов няколко пъти казва, че сте го изработили. Защо така? И ме накара да се подпиша, че никога няма да дам оставка за тези 4 години. А той ще даде ли оставка? Той настояваше да напише в коалиционното споразумение, че няма да подам оставка. Всеки човек си е със свое мнение. Ние, ако сме били много близки, ще сме от една партия. Но това, което господин Доган казва, нямаше друга конфигурация. Няма и в последствие друга конфигурация. Няма при едни нови избори по-добро от това да се създаде. Освен, че ще щупиме държавата за месеци наред. Това им е казал вчера. Сега едните могат да тълкуват, че това е жест към ГЕРБ. Други да тълкуват, че има някакво сближаване или раздалечаване. Той е направил едно програмно за партията си. Изказване или, понеже аз четох интервю, изказване е по-точната дума. Защото само преди 2 години самия той подложи партията си на огромен риск, влизайки с БСП в коалиция. Ако си спомняте, когато Станишев и Местан се целуваха на Орлов мост. И какво се получи? Тотален срив в държавата. И той се е получил от грешката си. Както и ние от своите, за съжаление, другите не искат да се учат. А с Валери Симеонов да не развалите правителство, да не подаде оставка той на 28-ми? А защо? Не, аз вас питам. Може да имате информация. С мен той не е говорил по тази тема. Вчера подписах командировката му, днеска с Цветанов, ще летат с полет, нещо много хубаво, София, Одеса, Одеса, София, за да може българите, които живеят там или работят в България вече, да имат пряка връзка да България с Одеса. Вие защо се колебаете за втория лифт в Банско? Чудите се кой ще скочи повече? Въобще не се колебаеме изобщо. Чудите се кой ще скочи повече? Не само, че не се колебаеме. Втори лифт ще има. И ние сме провели, и аз самия, с много от зелените разговор, и те също са за втори лифт. Но искаме така да направим и плана на управление за Пири, че всяко нещо, което допълнително ще се строи в тази зона, защитена в тази прекрасна планина, ще минава екологична оценка. Втория лифт всички са ми декларирали, че са за. Да не излезе, че вие с Валери Симеонов играете на добрия и лошия? Не, аз никога не съм играл на такава игра. Тоест правителството не може да падне отвътре, да се разтури коалицията или допускате? Надявам се. А още един проблем, господин Борисов. Мораториума върху новите лекарства. Ако вярвахте в него, защо толкова бързо отстъпихте? Липсата на политическа класа. Безспорно, оттам се крадат много пари. Безспорно. И само седмица преди това операцията, която проведоха прокуратурата и службите, видяхте 70 милиона как се изнасят от България. Си рече, най-добрите лекарства са в България и ги плаща касата. Те вместо да отидат до пациента, се препродават къде? Германия, Англия, Франция, Белгия. Си рече, отпада първата тема. Българите лекуват ли се с най-доброто? Лекуват се с най-доброто. Второ, доказано ли е едно лекарство, току-що излязло на пазара, че не само е полезно, а не е вредно? Ние искахме да направим следното. 6 комисии, те бяха подписани, да могат най-добрите специалисти, когато има такъв пациент и му трябва да му се приложи някаква нова молекула или някакво свръхестествено лекарство, защото те така лъжат хората. Те така и мен ми излъгаха на време. Когато дадеш 8 хиляди долара, една ампула, майка ти се оправя. 3 купих.
след две седмици почина. Това искахме да предотвратим. От едната страна чух, загубил съм човешки облик, затова, че искам да спра кражба. От другата страна чухме, че ще умориме хората. Ама защо не го обяснихте и защо отстъпихте? Накарах. Момент, нали ме питате? Да. Нали? Да. Хората би трябвало да искат да чуят как съм мислил. Киро Ананиев, министър на здравеопазването, служебен министър кабинета на президента Радев, на финансите, му казах, ще се обадиш на президента и ще му обясниш това, което ми обясняваш на мен. Как тези кражби и тези неща можем да ги спреме без риск на здравето на хората. Той му се обадил, обяснил му, така ми каза на мен. Като прочетох за това, че съм загубил човешкия си облик, като той говори така малко обтекаемо, управляващите, аз би говорил за президентската институция, защото и там са много хора, но аз разпознах себе си. При положение, че преди 7-8 години, когато ГЕРБ дойде на власт, за здравеопазване се даваше 1 милиард. Откакто ГЕРБ е на власт, под 3 милиарда и половина, 4, 4,5 милиарда, тройно и четворно са се увеличили парите за здраве на хората. И какво се оказва? Пак всичките са недоволни, пак не е добро здравеопазването. Значи не е работата в парите. Освен това, Корнелия Нинова ми се обади, казва, бе, добре, дай извън камерите. Според мен това ще стане проблем. Понеже бях среща с военните, че трябваше да отпаднат корабите, не по наша вина, държа да кажа, защото фирмата иска повече пари, а няма как над 840 милиона да минаме прага. Аз си казах, добре, утре ще ти се обади Цветанов, съберете се парламентарните групи, аз никога не съм бил инат. Дори риск един човек да има, който поради тези промени да изпуснаме седмица, две или три срок, аз не мога да си го позволя. И затова отидохме, казахме, добре, връщаме го на стария вариант, това е с около 50 милиона повече, но сега максимум съм възложил и на служби, и на колегите да работиме по контрола, да видим какво и как се разходва. Най-коректно. Сиреч, когато госпожа Нинова ми извънне и ми е говорила човешки, ние на мига сме отговорили по същия начин. И отговарям индиректно на въпроса. Това не значи, че сме се сближили с госпожа Нинова. Нито с ДПС. Но това да бъдеш нормален и когато може да предотвратиш криза в държавата, що не го направиш? Добре, да ви попитам за президента Радев. Аз го попитах и него, питам и сега и вас. Двама генерали на върха на държавата, това какво е? Амбиция срещу амбиция, суета срещу суета? Аз нямам така. И ето давам пример. И за лекарствата, казах на преди да го пуснем изобщо обръщение, да се обади на президента Радев и да му каже за какво става въпрос. Неговата теория на господин Ананиев. Не воювате с Радев, така ли? С президента? Аз не знам какво да воювам с него. Той ни дава оценки непрекъснато. От една страна казва ГЕРБ да не се обаждат, а всъщност всеки ден ни дава оценки. И то, възможно, най-негативни. Изима страна и говори с думите на БСП, на госпожа Нинова. Аз ги спрях ГЕРБ да не говорят, но те не могат всеки ден да получават удари и ние, понеже сме толеранти, заради председателството да си премълчаваме. И до кога? И го премълчаваме. И до кога ще воювате? Но не е честно. Кой атакува Иво Прокопиев? Вие ли? Аз в такива схеми не влизам. Има си независими органи, прокуратура, компи, които работят по темата. Независими органи? Абсолютно независими. Гарантирано независими органи. Идеята за ревизия на приватизацията Прокопиев ли трябваше да удари или Корнелия Нинова? Никой. Искам просто, когато говорят за корупция, да започнем с генезиса. Аз никога не съм твърдял, че от хилядите общински съветници на ГЕРБ, от стотиците кметове, министри, областни управители, замобластни управители, и тук виждате, някъде излезе, я депутат, я кмет,
Никога не съм твърдял, че са ангели. Но пък веднага отстраняваме от партията, прокуратурата действа, отива на съд, да получи присъда. Това е в цял свят. Така че, какво да направя аз? Да се обада в компи и да кажа, не дейте закача и го Прокопи. Не мога да го направя. Господин премиер, какъв е в държавата Делян Пеевски? Каква е неговата роля в държавата, реална роля? Депутат от ДПС. Само това ли? Ми, ако имаше друго, щеха да го изкарат. Той воюват няма... няколко олигарха, които икономически са видели, че имат възможност и си направили медии. И всъщност, ако прегледате сутрин печата или агенциите, и ще знаете точно кои медии на кой олигарх. Защото рязко и точно защитават негови интерес. Ако воюват олигарси, вие къде сте? Над тях? Между тях? С един от тях? Къде сте? Никога не съм бил с нито един от тях. Всеки се опитвал да се възползва по един или друг начин, но никой не е успял. Така че, по темата Делян Пеевски, човека, който може да говори за него, е Карадая и Ахмед Доган. Той е депутат от ДПС. Само стабилност ли трябва на България, господин премиер, или някои системи трябва да бъдат силно разтресени, за да дават резултати? Едни системи, какво значи да бъдат разтресени? Да се направи рязка реформа, да се реже от дъно, да се реформира съдебна система, да здравеопазването, вие споменахте. Резките системи, когато се разтресат такива системи, за първи път в историята на Полша изсъдне правото на глас. Защото тяхното правителство реши, че трябва рязко да разтресе съдебната система. За съжаление, Румъния върви по този път също. Така ли? Такива са ми усещанията. Ако не спрат с това, което правят в момента. Така че тези системи, консервативни системи, независими системи, градени с десетилетия, не се разтърсват така лесно. Ние направихме много стъпки, много закони. Направихме така, че съдии да избират съдиите, прокурори, прокурорите. До там е законодателната власт. От там нататък всичко е отговорност на прокурорите и на съдиите, на следователите. Не е обществото от тях очаква да се случват нещата, които искат. Видяхте с лекарствата, с най-добри намерения тръгнем. Да ограничиме кражбите и да... Защото безспорно има огромен проблем с телковете, има огромен проблем с тези скъпи лекарства, които се изписват. И това се прави от доктори, от джипита. Ние не можем на всеки доктор или джипи да сложиме полицай. Или СРС да го подслушваме или наблюдаваме. Затова просто искахме системата да промениме. Не се възприе. Рано или късно ще се възприеме, защото това няма да може да продължи. Господин Борисов, обаче вашите тактически отстъпления докъде са сила и от когаде могат да станат слабост? Ако държавата е моя, мога си и на тък, колкото си искам. Ние сме за много кратко. За миг. Парите са обществени. Правителството само преразпределя в кой сектор, както ние в образованието сложихме най-много пари. В инфраструктурата. В образователната инфраструктура. Училища, детски градини. Защо трябва да си не? Аз съм убеден, че господин Ананиев ще го направи това правилно. Но щяха един човек да намерят. Един, който не е удовлетворен. Двама или трима. И да ви обиколят всичките медии сутринта и да казват, те ни убиват. Ма то така всеки път може да стане. По всеки въпрос. Еми, докът създадеме политическа класа, които по важните теми да кажем, добре. Не вот, ако искате, каквото искате след 6 месеца направете. Сега да се мобилизираме, каквото може, защото би могло, дори ако понеже започнахте лифта с зелените, ние можем да използваме председателството, да поканиме експерти отвън, да направим една тема за Пирин, за Рила, за Стара планина, на неправителствени организации. Това в председателство се случва. Там с експерти, признати в света, да изговориме всичките тези, да си помогнем да отидем напред.
по много теми. Ние сега ще се матиме в парламента и ще се обиждаме по най-безобразен начин, защото така ще бъде, докато може да свършим добра работа. Да, ама и вие... Е, 6 месеца ли са това? Ама и вие създавате политическа класа. Ето вашата партия ГЕРБ. До кога ще издържи, ако жертвате този и онзи? ГЕРБ издържа толкова години, защото хората знаят, а и членовете ни знаят. Който е виновен, си заминава. Ние не можем, като БСП, да те обвинят за купуване на гласове и ние да го държим в парламента. Или да отиде депутат да се подхилва на водещ за столчето и ние да го държим в парламент. Съжалявам, дори остриета наши, които ни бяха важни за такава мръсна война, която се води срещу нас, ние ги отстранихме. Това е разликата между ГЕРБ и БСП. Обаче, тук преди малко казахте, че сте се подписали за пълен мандат по настояване на Валери Симеонов. Така не си ли взехте сам най-големия кос? Изненадата. Способността да изненадате всички. В момента при 4% ръст на икономиката, при над 10-12% повишение на доходите, на практика под 6% безработица, втори сме в Европа, трети по външен дълг и тази година ще го свалим, ще отиваме на 20% сила, с огромен фискален резерв, с строежи навсякъде на инфраструктура, която хората са мечтали от години, да речеме Пловдив, Асеновград, Бургас, Слънчев бряг, Струма, Хемус и така нататък. При неподготвена, всъщност, господин Доган, какво каза, пак да се върнем към него? И на БСП, и на ДПС. Ще ги свалиме ГЕРБ и патриотите. Но когато сме готови да управляваме, ако го направиме сега с някакви инструменти, след 2-3 месеца те пак ще ни свалят нас. Това им каза. Изчакайте си времето, сега не сте готови. Нито е казал, ние с ГЕРБ ще управляваме или ние еди какво си. Той се обърна на практика към БСП и към неговите. Не бързайте, стани да седнем. Сега са по-добри от нас. В общи линии Борисов това, което прави и за съседите ни, и за Балканите е добро. Нямаме такъв подготвен човек. Ще го подготвиме след година, след две или след три, ще ги свалим и ще управляваме ние. Това им казва. И според мен е правилно им го казва. Иначе ще е катастрофа. Отново, ма ние сме го и минали това. Ще докарат един нов Орешарски, след 3 месеца ще падне. Накрая, какво лично на вас ще ви дава стабилност през 2018? Да продължиме да градиме. Да продължиме да воюваме за мир. Защото много хора могат да кажат, са, той е всичко си свършил, та са и на Балканите тръгнали. Не, драги мои. Организираната престъпност тръгна в България от войната с Югославия. И от ембаргото. И от ембаргото. От Косово. България се върна десетилетия назад в развитието си, докато траеше войната в Косово и юго ембаргото. А в Босна и Херцеговина нещата предстоят избори. Те няма дори правила за избори. Това, което нали, президента Вучич в Москва договаря, също е, може да бъде голямо предимство за Балканите, но може да бъде и голям проблем за Балканите. Сиреч, ние сме длъжни да отчитаме и затова колегите в Брюксел всичките ме подкрепиха. Защото на Балканите действат няколко геостратегически играчи. И Русия, и Турция, и Китай. Европа къде е? Да, имаме Берлински процес, но той го има от 4 години. Чак сега се задейства. Чак сега, когато настоях да се сложи на масата. И тук благодаря на канцлера Меркел, че въпреки правилата не поканиха Гърция и Румъния, само мене в Триес в Италия и на практика оттам тръгна приемането на Балканите. Мира на Балканите е мира в България. Отношенията на Европа с Турция пряко засягат България. Ако те са нормални и отношенията с България ще бъдат добре. Мира, казвате. И мира. Вие видяхте Ердоган как провокира гърците. Доказваш, защо не преразглеждаме един договор. Ама вече има такива. Имаме Кипър, имаме Косово, имаме Крим.
Сирич, четвърти разговор, защо не се проведе? За наш ужас, разбира се. И затова подскочихме всички и казахме не, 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 не. И затова искаме Европа и Турция. И аз им предложих също прагматично споразумение. Предложение на колегите. Сега вече така или иначе натрупаме опит с Брекзит. В преговорите. След това да спреме с лицемерието да говорим, че Турция ще влезе в Европейския съюз. Поне аз не виждам как Холандия, Белгия, Германия ще приемат такова нещо или Франция. Не случайно 50-60 години вече са кандидат член. А да им се каже истината? По-добре да седнем и да кажем. Дайте да направим едно специално споразумение Европейски съюз Турция. Вие пазите мигрантите, имате митнически облегчения. Вие правите еди какво си, може да търгувате еди как си с нас. 5-6 точки, подписва се, така както работиме с Брекзит, така както направихме с Канада и вече българите пътуват без визи за Канада. Тоест, ако обобщим с една дума, вашето поле до година ще бъде международното. Не, тук ние си продължаваме с всичко, което сме поели. Административни реформи. Това е много важно, което се прави. То вече почва да излиза. Електронното управление. И аз съм убеден, че и с Валери Симеонов в сектора туризъм ще направим доста неща. Но той си е такъв. Обича да се налага. И понеже на него му е по-лесно. Защото аз трябва да търпа. А вие не обичате да се налагате? Ми, живота ми изигра такава шега. Сега аз търпа и всеки, който иска да се покаже важен, ме атакува мене. От сутрин до вечер. Но, мисля, че в името на държавата, стабилността, то дори вчера ДПС направи лека крачка назад, аз мисля, че и ние сме длъжни с патриотите да проявяваме мъдрост. Добре. Благодаря ви, господин премиер. И аз благодаря.